Намираме се на овощната градина и по-точно в масива с азиатски сливи. Фазата на развитие е цъфтеж, може би малко е преминал вече масовия цъфтеж на азиатската слива, но тук там, където имаме дръвчета с Стенлей, те се намират в масов цъфтеж, даже малко преди масов цъфтеж. Те по-късно цъфват от азиатската слива. Азиатката е прицъфтяла вече, но тук там още виждаме, нали, цъфнали дръвчета. Това дърво е азиатска. В зависимост от сорта и при тях 3 сорта имаме от азиатските: Black Globe, Гая и Анжелино. И при тях цъфтежа протича в малко по-разтеглен период, като е това дърво, например, сега е може би в масов цъфтеж. Ето го, това другото пък е прицъфтяло. И до него виждаме Стенлей, което може би тези дни е разцъфнало. Тук виждаме един опрашител. Ето това тук е опрашител на азиатската слива. Пръскачката в момента пръска цъфтежно пръскане с Тирам и Дицис. След малко ще видим и по-надолу черешите и масива с Стенлей. Виждам и една пчела, опрашителка. Миналата година имахме малко проблеми с опрашването, защото по време на масовия цъфтеж беше дъждовно времето и нямахме хубаво опрашване, особено на черешите. Също така за недоброто опрашване спомогна и много голямата плътност на рапица в района, в близост до овощната градина, която привлича пчелите и те бягат повече на рапицата, отколкото на дръвчетата.